Добре дошли. В този урок ще изучим буквата Y, ще изучим кога тя е гласна и кога е съгласна. Нека първо да почнем кога е гласна буква Y. Y е гласна буква, когато думата няма друга гласна. Например, gym. Повторете с мене. Gym. Фитнес зала. Gym. Фитнес зала. Y също се счита за гласна буква, ако тя е на края на думата или на края на сричката. Един пример, когато е на края на думата е candy. Повторете с мене. Candy. Което означава бомбони. Candy. Бомбони. Gym. Фитнес зала. Candy. Бомбони. Един пример, когато Y е на края на сричката, ще бъде bicycle. Bicycle. By. 2 cycle. 3 срички. Означава колело. Bicycle. Добре. Това са правилата, когато Y става гласна. Добре, а кога Y става съгласна? Y става съгласна, когато думата започва с Y. Това е. Нека да дам един пример. Yellow. Жълто. Yellow. Жълто. Друг пример. You. Или ти. You. Това трябва да е O. You. You се произнася точно като буквата U. Благодаря ви, че изгледахте този урок. Ще видя в другия.